Хайде сега да видим какво се получи с восъка на Евилия, който пробвахме, слънчогледовия. Ето тук имаме едно леко подуване и напукване, но подозирам, че то се дължи на факта, че в последния момент реших леко да мръдна фитила. Иначе не забелязвам фростинг, не забелязвам проблеми по боята, което е изключително важно. Това ще го коригираме леко с горелката или с пистолет за горещ въздух. Между време да разгледаме бялата. Тук нямаме абсолютно никакви проблеми, фростинги, размествания. Всичко изглежда чудесно. Аз съм доста доволна от резултата. Остава и тестът на горене. Ето тук свеща вече е запалена и ще я оставим около 3-4 часа, за да видим какво ще се получи. Това е на първия час, а това е на третия час. Горенето е доста равномерно, въпреки че стаята се отоплява с климатик и знаете, това влияе. Аз като цяло съм доволна от резултата.